Аз имам какво да ти кажа. Страшна работа. Велика сила, майки. Това е първият трак. Това е първият трак. Това е първият трак. Кой усеща този бит? Кой усеща този бас? Кой владее моя стил? Кой владее моя глас? Кой владее моя стих? Кой владее този бас? Кой усеща този миг? Кой навлиза в моя свят? Аз владея този бит, сам си извоювах правото. Имам ли нужда, той истински ми подава рамото. Необходим ми е както хрилете са необходими на рибите. Нуждая се от него, както се нуждая от силите. Кажи ми при теб върви ли, усещаш ли го или не? Кара ли те спонтанно да крещиш и да размахваш ръце? Ако е така, сега е момента, грабвай телата. Погледни напред, се би скруполите, изкърти стената между истинските чувства и теб. Разпилей суетата и се отдай на тоя кеф. Тогава ще усетиш мощно топлата вълна, прескачайки от сивата действителност към света на стартера. Тоест добре дошъл, ти усещаш моя бит. Следваш примера ми, поемаш звук и духовно си сит. Ти усещаш моя бас, не чуваш друго освен стиха ми. Улавяш мига ми, ти усещаш света ми. Ти усещаш този бит, ти усещаш този бас. Ти усещаш моя стил, ти навлизаш в моя свят. Кой владее моя стил? Кой владее този бас? Кой усеща този миг? Кой навлиза в моя свят? Този миг е реалност, не мисля по чувства и не е миг. Подтекст е в текста, явен не е скрит. За да достигне където ще бъде предаден неприкрит. Забит в ушите този път от мнозина преоткри. Еуфорията преминава не само под мой патронаж. Вие сте също в миг с 220 красъка волтаж. Защото питам и за вас е като за света есперанто. И настроението му буди самищеници безвъзвратно. Дойде момента да ви подканя, вдигнете ръце. Стиснете ги в руки, викайте от цяло сърце. Хип-хоп, хип-хоп, non-stop, non-stop. И пак хип-хоп, хип-хоп, добро, добро. Ето това са моите хора, вие сте моите зверове. Аз давам искрата да горите неопознано, вие сте богове. Кой усеща този бит? Кой усеща този бас? Кой владее моя стил? Кой владее моя глас? Ти усещаш този бит? Ти усещаш този бас? Ти усещаш моя стил? Ти навлизаш в моя свят.